стартирахме учебната година с един календар 100 години 100 събития. Успяхме да реализираме около 70% от този календар. Последното събитие на практика беше тук преди пандемията на 6 март. Един дискусионен форум Хоризонт Европа, образование, иновации и научни изследвания. Преди няколко дни разговарях с комисар Мария Габриел и тя с много носталгия си спомни. Каза, това беше последното така събитие с доста хора, и което беше много интересно за мен. И се надявам, каза тя, че ще мога да дойда отново във Варна на друго подобно събитие. Мисля, че комисар Мария Габриел беше много впечатлена от посещението си в нашия университет. На форума присъстваха около 550 човека, които участваха и в дискусиите. Имахме възможност да представим профила на нашия университет. Приветствани бяхме за това, че сме дръзнали, че сме имали смелостта да се включим в инициативата Европейски университети. Това е една инициатива, която оформя така наречената Шампионска лига в образованието през следващите години. Миналата година имаше един кол, в който спечелиха около 25 университета. Тази година ще има още един кол, в който ние участваме и следващата година и приключва. Това ще бъде един вид Брашляновата лига в Европа на университетите, където ще се насочват повече средства, ще се финансират научни изследвания, мобилности на студенти, преподаватели, администрация. Мисля, че 6 български университета тази година участват. Към момента обаче няма български университет, който реално да е потвърдено влизането в тази лига на европейските университети. Ние сме единствения университет в страната, който успя да убеди партньорите си от консорциум от 7 университета от цяла Европа, ние да бъдем координатор на този проект. Много се надяваме да се случат нещата. Ние не само трябва да мислим на високо, но трябва и да мислим на широко. В момента, понеже навсякъде всички университети осъществяват една онлайн кандидат студентска кампания, има ли интерес, има ли вече студенти, които са кандидатствали? Към момента имаме приети около 300 студенти на предварителен прием. Около 150 също кандидат студенти са преминали успешно изпит и имаме срокове, в които надяваме се голяма част от тях или всичките да кандидатстват, така че влизайки в основната кампания се надявам да влезем с над 450 човека от предварителен прием. Интересът е много сериозен. А нови специалности има ли? Не, нови специалности не сме разкривали, но ние имаме нови проекти, които са двугодишни. Тоест ние искаме да видим първо какви са резултатите, каква е обратната връзка от студентите, за да видим какво можем да ревизираме, защото според мен образователната система е много динамична, но в същото време тя трябва да бъде и леко консервативна, т.е. тя трябва да следи какво се случва на пазара. И тук, според мен, има една, ако мога да използвам неакадемичен термин, заигравка, защото се говори, че непрекъснато трябва да се променя учебната документация, т.е. учебни планове, учебни програми. Ние току-що направихме един пълен преглед и 100% обновяване на цялата учебна документация на около 80 програми. Т.е. всичко променихме. Адаптирахме, това е заедно с представители на бизнеса и с представители на студентите. Тоест това е заложено в нашите процедури и задължително така се прави. Ако ние тръгнем в момента да правим нов апдейт, това е несериозно, защото ние тепърва трябва да приемем студенти, които да започнат да се обучават, те да започнат да ни дават обратна връзка, а за пазарна реализация какво говорим? Тоест реализацията на пазара е след 4 години. И тук се получава едно разминаване в пазарите, образователния пазар и пазара на труда. Там разминаването е от порядъка на между 3 и 5 години. Малко след началото на извънредното положение ние с вас обсъждахме един доклад на Института по пазарна икономика за последиците върху икономиката на Варна, пък и на България от всичко това, което се случва. Сега вече, когато може да се каже, че отпада извънредното положение, но не отпадат мерките ограничителните, вие като икономист как мислите? Какво ще се случи, особено в сферата на туризма? Това е най-голямата
тревога. Ето и тук от туристическата камера казва, че добрата новина е, че за сега от Министерството на туризма казва, че дори не дай Боже да се открие в един хотел такъв случай, хотела няма да се затваря. Говори се за зелени коридори, говори се за автобусен туризъм с по-малки групи. От Гърция пък искат здравни паспорти, тестване на всички туристи, които ще пристигат в Гърция, на персонала, който ще ги посреща пък тук в България. Когато говорим за криза, никога не бива да се разсъждава за кризата по принцип. Кризата дава отражение върху едни браншове силно негативно, върху други браншове слабо негативно, върху трети неутрално, върху четвърти слабо позитивно, върху пети много силно позитивно и дава перспективи за развитие. Зависи бизнесите, за които ние разсъждаваме в кой бранш попадат, зависи какви са кешовите им позиции и зависи каква е самата бизнес позиция в конкретния бранш, т.е. силата на бизнес позицията на конкретната фирма. Дори мога да кажа, че за развитие на кризата по принцип не може да се говори, защото дори една и съща фирма, която работи на различни пазарни сегменти, постига различни резултати. Да си представим, че една компания, дори в туристическия бранш, имаме един голям хотел на Черноморието и паралелно имаме, да речем, селски туризъм в някакво закътано кътче на България. Говори се за къщите за гости, че ще отворят сега. Именно. Да, обаче 30 до 35% от големите хотели няма да отворят. Защото се оказва, че при тези изисквания, които се поставят на тях, не им е рентабилно. И ето как един и същи собственик, работейки на различни пазарни сегменти, може да реализира коренно различен резултат. В момента стратегически важните действия в туристическия бранш са свързани с отваряне на границите, с зелени коридори и така нататък. И тук обаче трябва много да се внимава, защото по-внимателният поглед върху входящите и изходящите туристи в България показва, че ние трябва да търсим отваряне на коридори по линия Румъния, Украина, Полша, Германия. Ако говорим за Гърция, отваряне на коридор с Гърция, не казвам, че не трябва да се отвори, но вижте какъв е баланс. За изминалата година ние сме имали 1 116 000 входящи туристи и 1 403 000 изходящи, т.е. балансът е негативен. Ако говорим за Турция, входящи 625 000, изходящи 1 516 000. За това казвам, че Румъния, тази дестинация, тази посока Румъния, Украина, Полша, Германия е изключително подходяща. Разбира се, Великобритания, но там говорим и за друг тип транспорт, както и за Германия, тъй като е по-отдалечен. От Германия проявявали интерес младежите за младежки туризъм? Имало голям интерес? Нормално е да имат такъв интерес, тъй като те търсят и едно различно културно преживяване в България и биха го получили. Това е в общи линии, това са коридорите, които трябва да се следват. За съжаление, разсъждавайки по кривата на приходите от входящ туризъм, виждаме, че март миналата година е имало около 110 милиона евро реализирани приходи, април 180, май 230, юни отиваме на 450 милиона. Тоест, това са пропуснати ползи, които няма как да бъдат наваксани, но това в никакъв случай не значи, че трябва да разсъждаваме песимистично, защото ако юли месец, когато е юли и август, е пика на туристическия сезон, на летния туризъм, ако тогава успеем да привлечем румънски и български туристи, до голяма степен ще видим някакво съживяване в бранш. Но да очакваме, че нещата ще се оправят с магическа пръчка, това няма как да стане, най-малко поради ограниченията, които се налагат и поради промяна на модела на поведение на клиентите. Клиентите са много боязливи, клиентите ще се ограничават от пътувания, ще се ограничават сами от публични събирания, ще консумират по различен начин. Едно е да седнеш на така срещу морето и да бъдеш ограден в една плексигласова клетка, друго е да седнеш по стария начин. Аз мисля, че за съжаление стария начин много трудно ще се върне, който имахме тази свобода, която имахме, когато още пандемията не беше факт, но като наблюдавам
наблюдавам през последните седмици, когато мерките се отпуснаха, този бум на хора, които са и по кафенетата и в заведенията, че може би пак българина, както се казва, ще спаси сезона, защото и в социалните мрежи, пък и мои близки ми казват, само чакаме да се отворят къщите за гости и по-малките хотели, за да можем да отидем малко да се почувстваме и ние така по-свободни. Нормална е такава реакция, човешка е такава реакция, но нека пак разсъждаваме по сегменти. Ще има хора, които и в момента по тротуарите, буквално когато се разминаваме, виждаме, че има хора, които се страхуват да се разминават с други хора. На тези специално хора не може да разчита туризма, тъй като те ще избягват масовите събирания. Но селският туризъм в по-така уединени места, смятам, че ще процъфтява. В момента това е, може би, спасителната сламка. Що се касае до глобалната икономика, има няколко подхода. Едни анализатори казват, че това, което се случи, ще бъде върху българската икономика един шоков удар, силен, но кратък, и след това следва бързо възстановяване, а други пък смятат, че обратното, че тенденциите за спад ще се запазят и следващите месеци и трудно ще се възстановим, дават така с 7-8% спад поне за сега. Аз съм привърженик, поне от всички анализи, които съм чел и собствените анализи, които съм правил, мисля, че ние влизаме в онзи реалистичен сценарий, около година рецесия. Световната банка даде прогнозен спад от 3,6% на България, Европейската комисия предвижда около 7% спад. Може би истината ще е някъде по средата, но при всички положения се очаква ръст 2021 година, но това ще зависи според мен от начина, по който се развива бизнеса в Западна Европа. Защо? Защото България е не толкова силна и за сметка на това пък много силно отворена икономика. Ние се явяваме подизпълнители на много западноевропейски компании, изобщо на компании от страни от G7. А само в автомобилния клъстер имаме около 130 компании и около 50 000 служители по спомен, което означава, че ако стартира бизнеса в Западна Европа с закъснение от месец-два и тук нещата ще тръгнат в позитивна посока. Според мен са апокалиптични сценариите за 10% на безработица, дори 7% на безработица и 7% свиване на брутния вътрешен продукт. Според мен повече от 4% няма да стигне това свиване, но възстановяването на българската икономика ще зависи основно от микро и малките предприятия, защото те съставляват над 99% от всички субекти, а там работят около 75% от заетите. Това е прословутата средна класа, на която ние трябваше да се облегнем, но така и през годините не може да се формира. Тя е средна класа под условие, защото според мен средната класа е обвързана и с определен доход, който се получава. Какъв е точно дохода и дали може да разчитаме на статистиката при представяне на данни за работните заплати или осигуровките, които се получават, имайки предвид минимални осигурителни прагове. Така че за това казвам, че е под условие. По-интересно е нещо друго, че българският бизнес, малкия и микробизнес, не е особено иновативен. Само 13% от микро и малките предприятия правят иновации. А иновациите се правят или в областта на продукта, на опаковките, дори на ценообразуването, на дистрибуционните канали, на комуникационните канали. Тоест някъде по елементите на така наречения маркетингов микс или в управлението и така нататък. В Европа събратята им или посестримите им, тези компании, около 33% правят иновации. Т.е. става въпрос за 3 пъти по-малка иновативна способност. Това е странното, че пък по света непрекъснато се получават награди и се получават информации за екипи, в които задължително има българи, които правят най-иновативните открития, включително и в борбата с пандемията. До известна степен това е парадокс. Аз говоря за сегменти вече няколко пъти. Не бива всички яйца да се слагат в една кошница и да разсъждаваме за кошницата по принцип. Това не значи, че няма иновативни предприятия и премиера доста пъти вече в разгара на пандемията
пандемията казва, че има иновативни компании. В България малки иновативни компании, но за съжаление на фона на общия брой на компаниите, може би тези, които правят иновации, са точно тези 13%, за които говоря. Те са високотехнологични, те са обвързани с Западна Европа, те са или подизпълнители на Западна Европа или на други компании. Има иновативни компании, но имаме огромен потенциал, неоползотворен, който трябва да се използва. Може би точно тук може добре да се приложи вашата идея за това да се събере научния потенциал от всички университети в Варна и може би да се даде така началото на ноу-хау за точно такива иновации, които могат да са полезни и на младите хора, които вие обучавате, да направят стартъпи, след това да не заминават в чужбина да ги реализират, а да останат тук и да ги направят в България, защо не и във Варна? Това беше и винаги е била моя мечта, да можем да обвържем в много висока степен образователния процес, научните изследвания, така наречената комерциализация и бизнес. Тоест бизнеса да успее да прозре, че онова, което ние правим, го правим и в интерес на бизнеса и да даде шанс и ние това го правим вече. Ние имаме над 1600 партньори от бизнеса. Ние работим прекрасно с бизнеса. И това се вижда от форумите кариери, които провеждаме. Само тази година, който форум не се проведе, той се отложи, но само от областта на туризма 70 хотела бяха заявили участие в форум кариери. Истината е в това, че трябва да се работи по изграждане на предприемаческа култура на младия българин. Защото ако в Западна Европа младите хора или самонаетите са около 17-18%, в България самонаетите са около 13%. При жените 7,8%, а при младите, които завършват университети, 3,6%, което означава, че ние трябва да работим по развитие на предприемаческата култура, но това не става с дисциплини предприемачество. Това става, освен с дисциплината предприемачество, това става с развитие на така наречените хибридни дисциплини, в които има елемент маркетинг, има предприемачество, има финанси, има счетоводство, има информатика, т.е. дигитализационните елементи и така нататък. Все повече дисциплини трябва да стават хибридни, така щото когато влезне студента в някаква дисциплина или му се възложи нещо, този студент да вижда комплексно ефекта от това, което прави реално. Къде може да го приложи в практиката? И ще направя една препратка към изследванията на PISA. Това са световните изследвания на 15-годишните, които показват, че 42% от 15-годишните българчета са функционално неграмотни. Това не означава, че не могат да четат и пишат, а означава, че онова, което четат, не знаят къде могат и как могат да го приложат. Именно за това трябва да се върви към прагматичност в обучението, стартъп инициативи и така нататък. И ми направи много силно впечатление в пленарния доклад на Пламен Русев, който е и наш възпитаник, това е председателя на Webit. Той каза, че българският бизнес не поема кой знае колко голям риск в пандемията, защото много от бизнесите в България могат да бъдат квалифицирани като стартъп активности. Особено стартъп бизнесите в тази екосистема, какъв риск поемаш, ако фалираш? Разбира се, то е голям риск и това е драма за самия човек, но от гледна точка на екосистемата не е, защото от стартиращите бизнеси около 95% фалират първата година. При стартъпите е така, само около 5% оцеляват. Точно това е голямото предизвикателство, как да успеем 8, 10, 13, 15% да се задържат на гребена на вълната. Те биха се задържали, когато имат изградена предприемаческа култура, което е развило пък техния усет за пулса на пазара и когато иновират. И когато работят в синхрон с изискванията на клиентите. Даже са проактивни и изпреварват това, което търсят клиентите.